Амелия детектив дойде. Ти си просто на време. Имам важна мисия за вас. Трябва да намерите този нарушител. Той е водач на октопода. Вашата задача е да разберете кой се крие под маската и снимката. Само снимка? Мога да го хвана и да го арестувам. Не, твърде опасно е. Вземете снимка и се върнете. Добре, каквото и да каза шеф. Внимавайте, той има много пазачи. Не се хващайте. Мисията ще бъде завършена. И къде да търся този човек? Хей, видя ли този човек? Не го правя. Хей, видя ли този човек? Не! Мога ли да ви помогна? Да, видяхте ли този човек? Да, видях го! Наистина? Знаете ли къде да го намерите? Да, и аз ще ви помогна, ако играйте с мен. Каква е играта? Добре, разбирам. Нека играем. Изглежда, че моята игра е твърде сложна за вас. Предпочитам да отида... Чакай! Да, направих го! Думи, ти го направи! Поздравления, спечелихте! Сега ми покажете къде е този човек. Да, дори ви давам в колата си. Думи, благодаря ти, толкова си добър. Ей, какво е с теб? Човекът в костюма, тя изглежда странно. И така, какво? Защо ви интересува? Мисля, че иска да носи момиче. Наистина, след това ги следим. Леле, имаш добра кола. Защо се нуждаете от тази маска? Изчакайте, че вие... Един надолу. Трябва да заснемем колкото се може повече играчи. Видя ли го? Той го сложи да спи с газ. Ей, вие сте двама, спрете там! Бягай! Хей, внимавайте! Просто се отпускаме тук! Друго! Какви груби хора! Хей, сър, ти го хвърли! Искате ли да спечелите много пари? Играйте нашата игра!
Интересно, какви са игрите, които имат? Трябва да попитам! Какво искаш от нас? Добре дошли на Squid, момчета! Страхотно! Сега имаме 3 играчи! Съжалявам, сър. Намерих вашата визитка. Пише нещо за игрите. О, значи искаш да играеш. След това, моля, служете колата ми. Здравей, и ти ли си за игри? Файл? Да, и вие също трябва да спите. Но не искам! Какво правя тук? Какво облекло е за мен? Ей, всички, събуди се! Какво правим тук? Как стигнахме до тук? Не помня нищо. Сега трябва да си тръгнем тук. Добре дошли на калмарите! Игра на октопод? Какво е това? Ако завършите всички игри, получавате $1 000 000. Арес! $1 000 000! Нуждаем се от него! Игри с калмари! Шефът ми говори за тях! Това е лицето, което трябва да направя снимка! Лицето в костюма не е лъгал. Той ме доведе на правилното място. Следвайте ме! Ще ви покажа първата игра! Трябва да ходите заедно като екип. Ще имате задача на всеки контролно-пропускателен пункт. Напълнете ги и продължете напред. Значи всички сме един отбор. Рол! Друго нещо. Можете да се движите, когато кажа зелена светлина. Ако кажа червена светлина, не е нужно да се движите. Имам въпрос. Какво се случва, ако загубим? Умираш! Шегуваш ли се? Той не си тръгва. Стигнете до оригиналната линия. Зелена светлина. Червена светлина. Зелена светлина. Хвърлете топките в буклука, за да продължите. Червена светлина. Зелена светлина. Червена светлина.
светлина! Червена светлина! Зелена светлина! Червена светлина! Изгубихте се! Ела с мен! Какво ще бъде с него сега? Зелена светлина! Продължете играта! Чудесно! Нека да продължим напред! Чудя се къде са взели момчето! Кой е? Това е неговият номер! Боже, какво му се случи? Той загуби, което означава, че той излезе от играта. Твърде е! Тези игри трябва да бъдат спрени! Искате ли да спрете игри? След това ме последвайте. Ако искате да спрете играта, натиснете червения бутон. Щръкнете върху синьо, за да продължите. Убиха моя приятел. Не искам да играя тази игра. Беден, но искам $1,000,000. Как можеше?
червено. Спрете тези игри. Кликнете си синьо. Ние печелим милион. Не мога да оставя игри. Трябва да разбера коя е маската. Ще трябва да продължа игрите, за да ги спра веднъж за винаги. Поздравления, игрите ще продължат. Следвайте ме. Когато чуете сигнал, трябва да бягате и да седнете на стол. Който остава без стол, не е в играта. И така, вече не сме екип? Перфектно. Все още не искам да бъда във вашия екип. Този път всички са сами. Стигнете до оригиналната линия. Някакво последно желание? Вижте! Хей, спри! Един надолу. Сега е време за шефа, но първо... Имам нужда от маскиране. О, не! Само един стол! Това означава един от нас. Отмъщавам на моя приятел. Подгответе се! Бягай! Да, победа! Изгубихте се! Ела с мен! О, не, не! Моля, не! Успокой се, това съм аз! Амелия, ти ли си? Скрийте се и изчакайте сигнала ми! Ще те спася! Спечелих! Къде са моите милиони долари? Да го убие! Изчакайте! Не чухте ли поръчката? Аз загубих оръжие. Глупак! Вземете своето и направете това, което казах. Благодаря ви, но сега свалете маската. Какво правиш? Казах да сваля вашата маска. Ти! Добре. Това си ти! Как не осъзнавах преди? Имам нужда от неговата снимка. Лъв, можете ли да го направите? Играта на Октопод приключи. Сега всички ще знаят кой си. Имаме снимка. Махни се от тук. Какво е облекло? Момичето открадна костюма ми. Опитвам се да избягам. Отворете ги сега. Намерих ни шофьори. Сега можем да избягаме. Хей, Алек, изпълнихте ли мисията? Да, имам снимка. Чудесно, да отидем от тук. О, не! Страхотна работа! Сега, когато полицията има снимка, можем да арестуваме домакина на Скуид. Затова разбрахме кой се е скрил под маската и спряхме Октопода. Надявам се, че сте харесали нашето видео. Харесвате и се абонирате за канала. По-вълнуващо съдържание. С Богом!